Днес ще си говорим за задачата точка във фигура, която разглеждахме на последната ни менторска среща, която беше в събота. Доста напреднахме с решение на задачата, но все пак решихме да оставим за момента, за да може да си решим чисто и прегледно тази задача и да я разберем всички. Какво ще разгледаме днес? Ще ви покажа подход, в който разглеждаме задачата на изключително малки съставни части и решавайки ги една по една, така неусетно ще сглобим цялостното решение на задачата. Така, достатъчно приказки, нека минем малко към визуализиране на нашите неща. Така, каква ни беше задачата? Доколкото си спомням аз, имахме следното положение да направим. Имахме две фигури, два правоъгълника, нещо такова и нещо такова. Горе-долу, не точно така, нещо такова, да. Които бяха разделени са на конкретни блокчета, вече всяко едно от тях. Тук блокче, тук пак блокче и някакви такива блокчета, но те бяха квадратни, нищо. Нашите са правоъгълни малко, няма значение. Нещо ето такова ни беше разделено. Фигурата от това ни е съставена. Имаме съответно някакви точки. Да определим сега дали една точка може да ни е вътре. Точките вътре ще ги означаваме с зелено. Така. Точката може да ни е по границата на фигурата. Съответно тук тях означаваме с жълто. И може да имаме точки извън фигурата. Тях с нещо лилаво-розово ще ги означаваме. За да се вижда. Всички тези точки са извън фигурата. Може да направим колкото искаме да ги сложим близко. Няма значение, тези остават извън фигурата. Като имаме една важна особеност. Тази по-дебелената стена, която виждаме тук, тя се брои, всяка точка по нея се брои се брои за част от фигурата вътре. Освен ако точката не съвпада с някоя от тези две точки, тогава пак ще е по границата. Така че в обобщение крайната точка на тази страна е по границата на фигурата, а всяка вътрешна точка от нея е във вътрешността на нашата голяма фигура. Така. Ето ни го комплексно дефинирания проблем. Какъв подход може да изберем сега? Както забелязваме, имаме, че тази наша фигура, така сложена на пръв поглед, се състои от два правоъгълника. Съответно, може да разглеждаме положението на точката спрямо всеки един правоъгълник и после да обединим тези случаи. Значи, какво може да забележим от тази наша картинка? Имаме, че когато имаме точката е вътре във всеки един от правоъгълниците, то тя е вътре в цялата фигура. Когато е извън двата едновременно, както виждате тези лилави точки, то тя е наистина извън самата фигура цялата. И когато е по границата на който и да е двата, без общата им стена, то тогава тя е по границата на фигурата. Така, добре. Ами, тогава ви предлагам да започнем да си разглеждаме случая правоъгълник по правоъгълник. Почваме от долния примерно. Първо започваме задачата с визуализация на проблема и на нашата идея и след това ще почнем да пишем и кода съответно за тази задача. Винаги започвайте решаване на проблем, какъвто и да е. Може да е задача по програмиране, може да е задача по математика, може да е бизнес проблем. Винаги започвайте решаването му от писане и чертане и рисуване и обмислене на проблема. Смисъл. Никога не почвайте да използвате конкретна технология за решаването на този проблем. Просто, за да може да е от полза за вас тази технология, вие трябва да може да й дадете някакви стъпки какво да направи тя. Да й кажете, например, това и това и тя вече ще го направи. Но за това първи етап сме ние самите като хора, които се сблъскваме с този проблем. Така. И сега си правим нашия правоъгълник, първоначалния. Ето го. Да кажем ние това. Имаме първи случай, който ще се казва
този нашия случай point inside. Ще разглеждаме в този случай. Обръщаме си го на зелено и имаме една точка, която е тук, съответно. Ето ни една точка вътре в правоъгълника. Нека я кръстим P с координати XP и YP. Така, това е нашата точка. Добре. Ще ни трябва съответно и някои точки от самия правоъгълник. Взимаме си долната лява точка, която ще ни бъде с координати. Нека я кръстим А. И ще бъде с хикса и Y като координати. Нека вземем и тази точка, която е долната дясна. Ще я кръстим B. Кръщаваме я B. С координати XB и YB. И нека вземем тази точка, горната лява точка, която ще ни се казва C. Така, ето. Слагаме я тук и си я кръщаваме точката да ни е C. XC и YC. Много добре. И си правим едно уточнение. Значи, хикс координатите растат отляво надясно. Тоест, ето в тази посока расте всичко. Нека отдебелим малко шрифта, за да е по-ясно. Растем така. Имаме и стрелката надясно. Така. И така. И тук растем нагоре. Съответно. Y координатите растат нагоре. Имаме си така. И така, за да е по-ясно. Чудесно. Вече си имаме нашето уточнение. И сега почваме да разглеждаме зависимостта между координатите на точката P и координатите на различни точки на правоъгълника. Като правим още едно уточнение. YK координатата на точката А и YB координатата на точката Б са едни и същи. Защото вижте как се променят само X координатите. Ние ходим надясно, но стоим на едно и също ниво, което имаме по вертикала. Там не мърдаме. Значи по тази линия, която имаме тук, всяка точка по нея ще има една и съща Y координата с всяка друга точка от тази линия. Както аналогично, по вертикалата Хикс координатата е една и съща, защото ние се местим тук само по вертикала, нагоре. Надясно или наляво не се местим. И по тази логика всяка точка от вертикалата ще има хикс координата еднаква с всяка друга точка от същата вертикала. Така, това са нашите уточнения, които правим. И сега пристъпваме да разглеждаме положението на точките. Какво виждаме, значи? Искаме да определим кога една точка е вътре. Аз ви предлагам да подходим следното. Нека разгледаме по-отделно случаите, кога една точка е по самата хоризонтала, кога е вътре по хоризонтала, т.е. кога между точките А и Б, и кога е вътре в вертикалата на правоъгълника, т.е. когато е между точките А и С. И сега, какво получаваме? Имаме първи случай, който разглеждаме. Нека го кръстим така. Случай 1. Айде да бъде случай А, защото вече едно имаме. Да видим inside, horizontally, inside. Какво имаме в този случай? Разглеждаме XP. В нашия случай XP разглеждаме. Ето тази точка. Тази координата XP. И какво може да забележим? Тя ни е по-голяма от хикса, защото е по-надясно от нея, и по-малко от XB, защото е вляво от нея. А се разбрахме, че нашите хиксове растат отляво надясно. Тоест имаме, като се върнем тук, вече да пишем, имаме, нека включим тук, така, имаме, че хикса ни е по-малко от хикс, P, и това същевременно ни е по-малко от хикс C, от хикс B, извинете. Така, това ни е нашия първи случай, който имаме.
за да е вътре по хоризонтала. Това е нашия случай, в който е вътре по хоризонтала. Това е нашето условие. Следващото ни условие, което може да направим, е да разгледаме кога сме вътре по вертикала. Така. Какво имаме тогава? Имаме съответно, че YK, т.е. YP, виждате как тук YP ни е по-голямо от YK, защото, както се разбрахме, нашите Y растат отдолу нагоре, а YP ни е по-високо от YK, по-нагоре ни от YK, т.е. тук имаме YK, извинете, ни е по-малко от YP и това в същото време то пък ни се явява по-малко от YC, защото YC ни е по-високо от YP. И тук пишем YC. Така. Това са нашите два подслучая за хоризонталната и за вертикалната точка. Кога е вътре по хоризонталата на правоъгълника и кога е вътре по вертикалата на правоъгълника. Така. Добре. И какво се получава от тук? За да получим кога е вътре пък общо в площта на правоъгълника, то какво имаме сега? За да ни е вътре, вижте какво се получава. Трябва да ни е хем тук някъде по вертикала. И това ще се получи, ето така, може да бъде тук, може да бъде тук, може да бъде тук, може да бъде тук. Тоест имаме, за да бъде inside тази точка, имаме да обединим случаите А и Б. Идеално. Това се иска от нас да направим. Да видим кога е едновременно вътре по хоризонтала и кога е вътре по вертикала. Добре. Чудесно. Това е нашия първи случай, който разгледахме успешно. И след това вече имаме идея какво да правим. Нека се пренесем в нашата среда за програмиране и да почнем да си пишем кода лека по лека. Така. Ето, имаме нов отворен проект. Казва се Point in Figure. Почваме с стандартната процедура. Прекращаваме си класа на Point in Figure Exercise. То ни го преименува, съответно казваме, че искаме това да се получи така и вече ни се преименува. Така, добре. И какво почваме да правим? Значи, четем си условието. Всяко блокче с размер хаш на хаш. Ами, добре. Чудесно. Значи на първия ред, нека си прочетем една променлива block size. И тя ще ни бъде равна на int.parse console readline. Чудесно. Какво имаме по-нататък? На следващия ред, следващите два реда ни се четат съответно координатите на точката P. Тоест имаме int point to check hix. То пак ни е равно на int parse console readline. Така. Чудесно. Също имаме и int point to check y. Също ни е int parse console readline. Чудесно. До тук сме си прочели вече входните данни. Невероятно. И сега какво се разбрахме? Нека да не забравяме, че нашата фигура изглежда ето по този начин. Хоп и хоп. Първо ще разгледаме долния правоъгълник, който имаме. Съответно, ще гледаме за него. И какво се разбрахме, че ни трябва като точки? Долна лява, долна дясна, горна лява точка.
Тези три точки ще си въведем сега техните координати. И то са не всички координати, само тези, които ни трябват. На долните точки ни трябват само хикс координатите, а на горната точка ни трябва само y, т.е. на долната лява точка ни трябват и хикс и y координатите, а съответно на долната дясна точка ни трябва само хикс координатата, а на горната лява само y координатата. Добре, и се намираме в този правоъгълник, в долния правоъгълник се намираме. И това как ще го пренесем в кода. Така, значи имаме сега следното, което имаме. Int променлива, lower rectangle, lower left point hicks. Това ни е равно по условие на 0. Ни дадено в условието. Int lower. Сега по същия начин подхождаме и за y координатата. Left point y. Това ни е равно на 0 и то. Чудесно. Вече имаме тук съответно нашата точка. Координация на нашата долна лява точка. Сега нека се разходим към долната ни дясна точка и да видим за нея какво ще ни трябва. Както забелязваме тук, съответно 1, 2, 3 хашчета имаме. Съответно тук, за тази точка. Значи нейните координати ще бъдат съответно 3 хаш и 0. Защото се връзваме 3 хаша надясно. И съответно какво получаваме от тук като код? Int lower rectangle, lower right point hicks equals на 3 times dot block size. Прекрасно. Това ни трябва от тази точка, от долната дясна точка. И сега какво ни трябва? Иска ни се и y координатата на нашата горна лява точка. Съответно, на долния правоъгълник се намираме. И какво имаме? Ето тази точка. Виждаме, че има височина едно блокче. Тоест хаш. Значи y координатата й може да кажем спокойно, че ще бъде int upper left point y equals block size. Чудесно! Вече имаме всички точки, които са ни необходими, за да работим и да търсим точката, къде се намира в нашия долен правоъгълник. Какво имаме сега? Да започнем, когато точката може да е вътре в него. Какво се разбрахме? Гледаме първо по хоризонтала. Bool дефинира една променлива, която ще пази в себе си дали точката ни е в хоризонталата на нашия правоъгълник. Имаме point horizontally inside lower rectangle. Това ще ни бъде равно на... И какво говорихме тогава, значи? Lower rectangle, lower left point hicks. Това да ни бъде... Махаме скобите, не са необходими. Това да ни бъде по-малко от point to check hicks. И това да ни е по-малко от lower rectangle, lower right point hicks. Това ни се иска, за да ни бъде точката вътре в нашата равнина. И тук сме пропуснали съответно. Това не е математика, това е програмиране. Трябваше да добавим този оператор. Endpoint to check hicks less than и вече условието ни е вярно. Така. Добре, сега ще проверим дали точката ни е вътре по вертикала. Point vertically inside lower rectangle. Това ни става равно на... Говорихме сега по игреците. И почваме lower rectangle, lower left point y.
това трябва да ни е по-малко от point to check y и същевременно point to check y да ни е по-малко от lower rectangle upper left point lower right point извинете, тук сме написали upper left point y в случая, ни се казва променливата. Ето тук пример колко е хубаво да си наименуваме променливите консистентно. Тук в случая бях пропуснал да си наименувам тази upper left point y като останалите и затова толкова се зачудих и не можах да я намеря. Значи сега пристъпваме към преименуването. Десен бутон върху нея, Rename. И я кръщаваме Lower Rectangle Upper Left Point Y. Enter и променливата ни е преименована. Така същевременно си запазваме консистентния стил на писане на код и оттам нататък и се улесняваме и като пишем, защото и самото Visual Studio ни помага повече и ние по-лесно пазим в паметта си тези близки неща. Така. Добре. И така. И тук вече третата ни променлива булева ще бъде bool. Сега ще видим вече дали точката е вътре в правоъгълника. Point inside lower rectangle. И това на какво ще ни бъде равно според вас? Ами ще ни бъде равно на point horizontally inside lower rectangle and point vertically inside lower rectangle. И с това вече установихме дали нашата точка е вътре в нашия правоъгълник. Долния ни правоъгълник. Така, добре. Чудесно. И какво имаме общо взето тук сега? Нека да разгледам случай, когато ще е извън него. И пак почваме да подхождаме така. Добре, един случай вече е готов. Чудесно. Имаме кога точката ни е вътре. Нека сега да разгледаме кога тази точка, тук вече имаме втори случай, point outside rectangle. Чудесно. Ето го нашия правоъгълник. Така. Ето и една наша точка, която е извън него. Пак ще я кръстим съответно. Нека си я кръстим пак отново P и да си XP координати и YP координати. Добре. Така, какво да се разберем, че ще ни трябва? Ще ни трябва тази точка, която отново ще я кръстим A с координати XA и YA. Така, тази точка, която ще ни е отново B с XB и YB координати. И тази точка C, която ще ни е с координати XC и YC. Момент. Не оцелихме добре позиция, за да се вижда всичко. Нека да ни е тук, даже ето тук ще я сложа. Точката C с координати XC и YC. Ми чудесно. Така. Много добре. Тук вече случая става малко по-интересен. Значи, кога пък точката ни ще бъде извън правоъгълника в този случай? Значи тя може да е веднъж извън него по хоризонтала, както и веднъж може извън него по вертикала. Така. В случая точката ни P се явява, че е извън него по вертикала, но може да имаме още една точка, например да кажем Q. Може да ни е точката Q. Ето тук. Да ни е точката Q с координати XQ и YQ.
която вече ни се явява извън правоъгълника по хоризонтала. И така, в тези два случая на P и Q може да имаме точките да са извън правоъгълника. И пак почваме да си пишем. Съответно, тук пишем А случай, point outside horizontally. Тогава кога ще ни бъде? Значи има в случая, че като разбира се, това може да се отнася, този случай може да има още много интересни подслучаи, защото може да има точка, която е тук, може да е отдолу, може да е отляво, не само отгоре и отдясно. И в този случай нека тази точка да ни е P1, така да я кръстим P1, с X P1 и Y P1, да ни е тази точка, а тази точка да ни е Q1 с координати X Q1 и Y Q1. Не, няма да стои тук, че не се вижда добре. Тук ще стои, нека да е така. Кръщаваме Q, X Q1 и Y Q1. Това са координатите на нашата точка съответно. Добре. И сега, значи какво виждаме в този случай? Нека ги разгледаме точка по точка. Значи, за хоризонталните ще разгледаме Q и Q1. Да. Прощайте, тук трябва да е Q1. Тук това съм пропуснал да го сложа. Тази единичка. И какво имаме значи? В един случай, нека си разпишем какво имаме визуално. Значи имаме от тук, че Хикс Q1 в един случай, Хикс Q1 от тук нататък ни е по-малко от хикса. Това е за Q1 точката. А във втория случай се получава, че хикса, т.е. не хикса, а хикс Б вече работим с дясната точка тук. С долната дясна точка работим, с точката Б. Имаме вече тук, значи, че хикс Б ни е по-малко от хикс Q. Ни е по-малко от... Секундичка само. Така. Тук слагаме едно хикс Q. Така, това са двата случая, които поне един трябва да е изпълнен от тях, за да може точката да ни е извън правоъгълника по хоризонтала. И като ги обединим, съответно тези два случая, се получава, сега вече разглеждаме с нашата точка, да кажем, че ще я кръстим не с P вече, защото P го разглеждаме в рисунката, като отделен случай, а просто с Хикс ще кръщаваме тук точката. И вече, за да извън правоъгълника хоризонтално нашата точка, какво трябва да имаме? Значи, че веднъж имаме Хикс, ни е по-малко от Хикс А, или вече имаме съответно Хикс Б ни е по-малко от Хикс. Тук пишем Хикс. Така. Това ни е случая, в който точката ще ни е извън правоъгълника по хоризонтала. Така. Сега като разгледаме случаите за точките P и P1, какво виждаме в този случай пък? Тук първо имаме случай B. Point outside vertically. Point outside vertically. Така. И тук се пренасяме. И какво имаме значи? Нека да започнем от долната точка от P1. Тогава имаме, че YP1 в случая ни е по-малко от YK.
Защото, както се разбрахме, Y растат отдолу нагоре. И в случая P1 ни е по-долу от А. И съответно YP1 е по-долу от YA. Така, във втория случай имаме, че пък YC ни е по-малко от YP. И като ударим обединение на тези два случая сега, какво се получава? Имаме следния случай. Или YP1 ще ни е по-малко от YK, или YC ще ни е по-малко от YP. От YP. И тук трябваше да бъде P, много ще извинявате, това го няма все едно. Тук това го няма. И какво се получава обединението? Значи, трябва да имаме, че YP ни е по-малко от YK или YC ни е по-малко от YP. За да може точката да е извън правоъгълника хоризонтално, вертикално, извинявайте. И добре, значи този случай също вече като е ясен. Така, само да запазим и тази рисунка. Добре, може да се пренесем в Visual Studio и да напишем малко код съответно вече. Добре, тук разгледахме за Inside в първия път. Сега продължаваме, значи. Като за което какво ще ни трябват пак? Същите три точки, които вече май ги имаме на всичкото отгоре. Даже дали са 3 или 2, не е много ясно. Ми пак ще са си трите точки. Така че продължаваме с Bool, point, outside, даже point vertically. Не, почваме пак с horizontally. Outside, lower rectangle. Това на какво ще ни е равно, както говорихме? По хоризонтала. Значи, когато point to check X ни е по-малко от lower rectangle, lower left point X или тук даже ни трябва тия скобички, махме ги, или lower rectangle, lower right point X ни е по-малко от point to check X. Тогава точката ще ни е извън правоъгълника по хоризонтала. Така, добре. Сега гледаме по вертикала. Point vertically outside lower rectangle. И какво се получава? Тогава пък имаме обратното. Почваме point to check Y. Ни е по-малко от lower rectangle, lower left point Y или lower rectangle, upper left point Y ни става по-малко от point to check Y. Point to check Y. Чудесно. И накрая гледаме кога точката ни е извън point, outside, lower, rectangle. И това какво ще ни се получи? На point horizontally outside lower rectangle, обаче тук вече няма да е и, а ще бъде или, защото тя само в едното направление, ако ни излезе отвън, както видяхме в картинката, то тя вече ще ни бъде извън правоъгълника. Тук пишем или,
point vertically outside lower rectangle. И да, с това приключихме случая, в който разглеждаме кога точката е извън нашия правоъгълник. И сега за наша радост остана само още един случай. Кога точката е по границата на този наш правоъгълник. Да, но той се явява просто... Тя кога ще е там по тази граница? Ами когато не е нито вътре, нито вънка. Остава да е само по границата. И това как ще го изразим? Bool point on border of lower rectangle. Ами, тогава какво ще ни се получи? Това ще ни равно на not point inside lower rectangle и not point outside lower rectangle. В този случай всичко ще ни е по границата. И даже аз сега ви предлагам да си изтестваме с случай, в който нашата точка е извън цялата фигура. Тогава със сигурност ще разберем, че е извън нашия правоъгълник. Ето, взимаме, например, 2, 3 и 10. Това ни е добър тестов случай. Пускаме си, само да видим дали срещу ни е настроен като хората, да се рънва правилно проекта, защото ще има изненади. Ето Current Selection. Отиваме на Point in Figure и вече ще тръгнем този проект. И казахме с 2, 3 и 10 ще пробвам. В момента обаче няма да печатаме нищо, защото има 2, 3 и 10 нищо не излиза. Не сме изпечатали. Тук ще изпечатаме така point on, да кажем point out, ще тестваме дали е point outside the figure. Всъщност не. Добре, сега приемете на доверие това в момента, което се случва. Наистина ще тестваме накрая. Така, ето тук point on border of lower rectangle, имаме правописна грешка, две малки ръта, веднага се дава десен бутон, R, rename и lower rectangle, за да се е по-ясно видимо. А има една конвенция при менуто на променливите, че всяка следваща дума започва с главна буква, за разлика от първата, която почва с малка буква. Така че, преминувайки това, спазихме и нашата конвенция. Добре, чудесно. С това приключихме нашата проверка за долния правоъгълник. Ами сега съвсем аналогично ще може да направим нещата и за горния правоъгълник. Просто и сега започваме, отделяме нов ред, на нов ред минаваме и гледаме, значи, трябват ни координатите на долна лява точка и хикс координата на долна дясна, y координата на горна лява точка. И сега си пишем int upper rectangle lower left point hx. Това ни е равно, да видим на колко ни е равно. Ето го вече нашия горен правоъгълник. Той ни се пада вече тук. И съответно тази точка ние с координати хаш и хаш, защото имаме едно блокче височина и едно блокче на дължина. Значи имаме хаш и хаш е равно на block size и int upper rectangle lower left point y и то ни е равно на block size. Сега ще търсим int upper rectangle lower right point x. Това на какво ще ни е равно? Ето тук гледаме. Сега ни интересува вече съответно ето тази точка, която е тук. И какво виждаме? 1 хаш, 2 хаш. Значи това е два пъти block size.
Чудесно. И сега ни трябва и за int upper rectangle. Upper left point y. Това на колко ще ни е равно? Ето това ни трябва. Upper left point y. Ето това, както виждате. И сега какво имаме? Тук имаме 8. В случая хаш ни е равно на 2. 2 по колко прави 8? 2 по 4. Значи на 4 пъти по хаш ще ни е равен y. Така, 4 пъти block size. Ами чудесно. Идеално. Добре. И тук сега за магия и за по-лесно, какво може да направим? Тук може да си хванем целия код. Не съм фен на този подход, но ще направим така. Copy-paste. Copy. Тук ще го пейстнем. Ще го хванем пак целия. И ще ви покажа един трик. Значи с Ctrl-Shift-F отваряме Find and Replace менюто. Отиваме на Replacing Files. Така, Replace with. Тук имаме да реплейснем lower с upper. С upper. Искаме да гледаме само в нашия конкретен избор. Find Options, Match Case. Искаме да ни хваща и по големина на буквите. И даваме Replace. То ни казва, че 19 неща са реплейснати. И всичко би трябвало вече да ни сработва. Да, обаче тук все пак нещо сме пропуснали. Ето, защото дадохме да мачва буквите и трябваше и тия да ги оправим, ще ги да оправим на ръка. Upper. И тук вече де. Тук имаме грешки в наименованията съответно. Затова като така не става, сега изтриваме това нещо, което сме копипейснали, за да не се мъчим да се объркваме още повече. Връщаме се назад и си проверяваме променливите сега, как сме ги кръщавали. Значи, lower rectangle, lower left point. Добре. Lower left point. Lower right point. Чудесно. Upper left point. Прекрасно. Това ни трябва. Lower right point. И сега се връщаме тук. Upper rectangle, lower left point, lower left point, lower right point и upper left point. Всичко изглежда да е наред. Значи, защо копипейста ни го щупи толкова брутално, не се знае. Дайте да видим. Lower right point, upper left point, lower upper left point и всичко трябва да бъде общо взето в ред. Дайте пак да пробваме. Така, взимаме, пробваме. Може би точно Search and Replace ни го е почупило. Защото да, просто даже и ще направим така, значи пак Copy-Paste. Даваме го тук отново. Маркираме си го цялото. Така, Ctrl-Shift-F. Replacing Files. И търсим вече Upper, т.е. Lower Rectangle с Upper Rectangle. Rectangle да ни го замени. В Selection търсим, каквото сме избрали. Match Case го махаме, за да не хваща. И даваме Replace All. 21 пъти го реплейсна. И да видим дали сега се е получило нещо. Сега всичко изглежда доста по-човечно и четимо. Даже нямаме червени чертички. Идеално. Така, може да продължаваме напред, съответно. Добре. Чудесно. До тук сме окей. Не, виждаме още някакви неточности леки.
Point on border of upper rectangle. Upper искаме да е с голяма буква. Rename. И влизаме това U. Го даваме, така го прекращаваме. И сме готови. Тук има обаче още грешки, които намираме. Така, добре. И всичко изглежда за момента това да ни е окей. Добре, чудесно. До тук вече изчислихме кога точката ни се намира съответно в взаимно положение с двата правоъгълника. Нека сега да разгледаме вече и нашия граничен случай, кога точката е върху общата им стена на тези два правоъгълника. И така, нека да видим сега какви са координатите на общата стена. Значи, тя се намира между тази точка, която е с координати, и тук ще разглеждаме само по хикса. Хикс координата има хаш, y координата има 2 хаш. Тоест, когато нашия хикс е... Значи, когато точките се намират едновременно по границата на двата правоъгълника и когато лежат на общата стена, то тогава точката ни пак ще се явява вътре в нашия правоъгълник, в нашата цяла фигура. Това сега как ще го напишем с код? Имаме пак bool променлива. Bool point on common side of rectangles. И какво казахме, кога ще бъде това изпълнено? Значи, когато point on border of lower rectangle and point on border of upper rectangle and и когато имаме, че point to check hicks ни е по-голямо от block size и point to check hicks ни е по-малко от 2 пъти по block size. Тогава ще ни бъде изпълнено това условие, точката да не е общата стена. Ами, чудесно! Тук може вече да пристъпим към решаване на самата задача, към същинското взимане на победата срещу тази наша задача, която имаме съответно. И какво искаме сега? Имаме вече сет от булеви променливи. Bool, point, inside, figure. Това кога ще ни бъде? Когато имаме, че и сега пак тук разглеждаме внимателно. Кога ще бъде вътре във фигурата? Значи може да е тук, може да е тук, може да е тук. Значи това ще ни бъде обединение от всички тези три случая, които имаме. Дали ще е в долния, дали ще е в горния и дали ще е по общата им стена. Имаме да убедим тези три случая. Значи имаме point inside lower rectangle or point inside upper rectangle. Тук пренасяме, защото стана много дълъг реда. Или point on common side of rectangles. Така. Тук виждаме пак в движение, че имаме едно тайпо. Inside, upper е с малка буква. Ще го оправим в движение. По принцип за такива дреболи е добре да ги оправяте на момента, като ги видите, защото ако отлагате за по-късно, няма и да ги оправите тези неща. Така че, затова ги оправяме и ние на момента. Добре, това ни е point inside figure. Кога ще ни бъде вече точката извън фигурата? Когато, нека пак да погледнем чертежа и да си отговорим на този въпрос. Значи, когато е едновременно извън единия и извън другия правоъгълник. Защото може да е извън долния, но да е в горния. Тогава не е извън фигурата. Може пък обратно. Може да е извън горния, да е в долния. Тогава пак не е извън фигурата. Трябва едновременно да е извън долния и извън горния правоъгълник, за да бъде тази точка извън фигурата. Outside figure, това ни е point outside lower rectangle and point outside upper rectangle. Тогава ни е точката вече извън фигурата. И кога ни е по границата, пак ще имаме отрицание на тези два случая да ги
Когато не е нито вън, нито вътре в нея, тогава е по границата. Няма просто къде другаде да ходи. Point on border of figure ще ни бъде равно на какво ставаме? На not point inside figure и not point outside figure. Чудесно. Много добре. И тук вече може да пристъпим към изпечатване на текста на конзолата. Да видим само какво се искаше. Значи, ако точката ни е inside figure, имаме console write line inside. Else if point on border figure console write line border. Else във всички други случаи ще ни изписва outside. Чудо. Вече имаме написан код. Нека сега да го изтестваме. И предлагам едно по едно да изтестваме с всичките примери, които имаме. Така, първият пример. Кой ни е? Секундичка само. Първият пример ни е 2, 3 и 10. И ни пише inside. А трябваше да е outside. Значи имаме грешка някъде. Чудесно. Обръщаме си и гледаме къде е грешката съответно сега. Добре. 2, 3 и 10. Защо за Бога? Тогава слагаме брейкпоинт тук. И трябва да видим вече защо съответно ни дава грешно. Нашия код. Добре. Така. Point inside figure. Point inside figure. Добре. Така. Ще използваме дебъгера. Сега ви казвам от сега, че за дебъгера може да си говорим на някоя друга среща по-подробно, ако нещо не разбирате. Сега просто ще го използвам, за да видим по-бързо къде ни е грешката. Така. Добре. Point inside figure. Даваме Start. И гледаме какво са 2, 3 и 10. Така. Point inside lower rectangle. Не е вътре в него, добре. Point. Ето point vertically inside upper rectangle. Ние сме объркали просто променливите, които използваме. Тук трябва да е point inside upper rectangle. Не vertically, а въобще цялото да е inside. Ето, открихме си грешката. Или point uncommon inside. Само тая, защо не ми я намира тая променлива? Дали е с малка буква? Да, очевидно. Значи тук пак е тайпо имаме. Така. И взимаме тук. И го поправяме веднага, да ни бъде всичко консистентно. И се връщаме и отново тестваме. 2, 3 и 10. И пак ни пише inside. Лошо. То трябваше да е outside. Да. И пак ни пише inside. Лошо. Значи inside. Пак даваме breakpoint. И пак проверяваме. 2, 3 и 10. Ето, тук имаме false. И тук point on common side of rectangles. Но тук ни го дава, че е на общите им страни. На тези два правоъгълника. И най-вероятно тук вече имаме грешка в това как се изчислява, кога точката ни е на общите страни на общата страна на двата правоъгълника. Така, добре.
Добре. И се връщаме там да проверим какво имаме съответно. Когато ни е на граница на долния правоъгълник, когато ни е на граница на долния правоъгълник, така, добре, и хоп, да, общо взето би трябвало да е така, както сме го написали. Така, всичко би трябвало да работи. Защо ли тогава обаче ни гърми това нещо? Тук в случай. Както виждате, когато сме вече писали така постъпково, се фокусираме само върху една много малка част от нашия код, върху която трябва да разрешим проблема. В случая се чудим защо това не ни сработва така. Добре, тук обаче виждаме, че сме написали, това може да го напишем за по-голяма консистентност, да е block size по-малко от point to check hicks. За да има само знаци по-малко навсякъде и да прилива от едно в друго. Така, всичко би трябвало да работи, защото сме го написали достатъчно вярно. On lower rectangle, on border of upper rectangle, добре. Border of lower rectangle, upper rectangle, когато едновременно, и block size. Дайте сега да видим. В случая да разгледаме и чертежа, значи point on border of lower rectangle. Да видим кое от тия условия дава true. Слагам breakpoint тук. И пак си ги въвеждам сега. Хаждания 2. Това ни дава true. Тук ни го значи на граница на долния правоъгълник. И тук true и навсякъде true ни го дава. Дали е на границата? Все пак да ходим да видим тук. Какво имаме? Така, not point inside и not point outside. Not point inside и not point outside. Така. И тук би трябвало да е всичко. Point inside lower rectangle и not point outside lower rectangle. Добре. И тук да си проверим сега и другите условия. Point horizontally outside lower rectangle. Point to check по-малко или по-малко от lower rectangle right point hicks. Тук имаме, значи гледаме тук left point трябва да е хикса да е извън това или y-ка, т.е. хикс бето да ни е по-малко от point to check hicks. Point vertically outside. Point to check y ни е по-малко от това или lower left point y. Или да, всичко изглежда да е окей. До тука. Point vertically outside. Така. Ето тук имаме грешка. Ето къде ни е грешката. Тук трябва да е point horizontally outside lower rectangle. И тук трябва да е point vertically outside, а не inside. Ето тук от copy и paste сме пропуснали нещо. Vertically outside. Ето от copy и paste сме пропуснали нещо. И с този точно copy, paste и replace пропуснахме да правим една референция и видяхте как се издънихме и почна програмата да ни дава грешки. Това е чудесно демо, за да видите просто как не се прави. Тук само трябва да си го дооправя. Outside. Vertically outside. Да, outside lower rectangle. Добре, оправихме тази грешка. Сега пускаме пак
2, 3 и 10. Обаче ни дава border. Така. Обаче и това не е верен резултат. Трябва да ни е outside. Пак даваме breakpoint и виждаме защо ни дава този border. Добре, пак го даваме някъде тук. Го слагаме. On border figure. Добре. Би трябвало това да ни върне false, но по някаква причина връща true едно от двете. Point inside figure е false. И point outside figure обаче също ни е false. И тогава се връщаме едно нагоре. И гледаме, значи, дали точка point inside lower rectangle false. Inside upper rectangle false. Но и това също ни е false. Point inside figure ни е false, което трябва да бъде. Point outside figure обаче също ни е true. Ни дава true, което също ни е false, което трябва да бъде извън фигурата по самото условие. И сега ще потърсим съответно защо така ни се получава. Point outside lower rectangle в случая ни е true и point outside upper rectangle ни е false. А трябва да е true. И значи отиваме на дефиницията на тази променлива. И гледаме сега. Point. Ето, пак също от copy и paste. Пак ни е объркало нещо. Както виждате, copy, paste и replace може да сбъркаме сумати неща и после ходи се чуди къде ти е грешката в кода. Point vertically outside upper rectangle. И тук пак забелязваме, че имаме мисмач в буквичките и пак ги променяме. Upper става с голяма буква и тук по същия начин ги променяме нещата, за да бъдем консистентни. Още една грешка поправихме и проверяваме пак. Вече е outside. Спокойно се получават нещата, че се променя. Вече вървим на прав път. Имаме първия тест минава, значи 2-3-1 минаваме да видим как е сега. Inside. Я да видим то колко трябваше ни бъде. Inside. Чудесно. Това се маха. Следващия тест кой ни е? 2-2 и 2. Border. Чудесно. На границата сме. Идеално. 2-6 и 0. Пак сме на границата. Чудесно. Идеално. Така. 2-0 и 6. Отвън. Чудесно. Перфектно. Имаме още тестове обаче. С 15 вече нататък да вървим. Даваме 15. 13.55. Outside. Да видим обаче какво ни трябва да ни даде. Outside. 15, 29 и 37. Inside. Толкова ни даваше, нали? Сега ще разберем. Да. 15, 37 и 18. Outside. Толкова ни даваше. Да. 15 минус 4 и 7. Outside. Толкова ни даваше. Чудесно. И 15, 30 и 0. Border. Толкова ни даваше. Всички нулеви тестове ни минават. Значи спокойно може да предположим, че кода ни е готов да се предаде в Judge. И сега ще извикаме един Judge. Само секунда. Аз тук даже си го имам май приготвен. Но май не е така, значи ще отворим един, няма страшно. Докараме си браузър. И пишем judgesoft.unibg. Влизаме в контекст. Programming Basics. Programming Basic Exercises. Complex Conditional Statements. Point in the figure. Copy-пействаме тук. Даваме. И имаме 100 от 100. Задачата е решена и всички сме щастливи.
Добре, какво научихме днес от решението на тази задача? Първо, много е хубаво да седнем в началото и да си визуализираме проблема. Може да е на лист хартия, може да е на Zoom програма, може да е на Paint, може да е на Sticky Note, няма значение. Това е първото. После, много е добре, специално като решаваме задачи, когато имаме конкретна идея, пишем кода стъпка по стъпка и го тестваме. В случая пропуснахме тестването, но е хубаво на първата стъпка да си тествате първото нещо. Ако не работи, връщате се и поправяте. Ако работи, продължавате напред в следващата визуализация на идеята. В следващата идея, която трябва да се визуализирате и да можете да си напишете после в Visual Studio като код. Какъв ни е плюса с този подход? Съответно, много по-рано може да се хванем, ако сбъркаме някъде. Не после чак сме написали накрая вече цялата задача и да се чудим какво се случва, като някъде не работи, и да ходим, да търсим, да псуваме, да ревем, да си блъскаме главата и да се прибираме отчаяни в къщи. Не е хубаво това. Има един принцип така наречен, който аз ви давах хубави примери, така и принципи предните пъти. И сега ще продължа, само да увелича. Казва се, да увеличим и текста, fail fast. Fail fast. Тоест искаме, ако може да разберем по-отрано, че сме сбъркали, и да го разберем и да си оправяме грешката. Така. Какво ще научихме следващото? Copy-paste driven development е много вредно нещо. Видяхте как с един copy-paste и един replace с опцията на Visual Studio, преучен реплейсна като хората, т.е. това е еквивалентно на това, че сме го реплейсвали на ръка и сме забравили нещо да променим. И видяхте оттам какво се получава, как програмата ни дава грешни резултати. Толкова грамеше да е хубаво, но тя дава грешен резултат. И ние може да умрем, така да се чудим защо за Бога ни се дава този грешен резултат. Така че съвет от мен, колеги, пишете си на ръка, не копи-пействайте, когато може да го избегнете, защото ставате именно подвластни точно на такива грешки. И това са за днес основните уроци. Много благодаря така за вниманието и за това, че бяхте с мен, и ви пожелавам приятно гледане на задачата и до нови срещи. Всичко добро, лека вечер от мен.